Казвам се Нина Нешева. В това ателие тук на Самоварската чаршия работя вече от 13 години. Аз изработвам керамика по стара автентична технология от 13-14 век. Това, което изработвам, този стил се нарича търновска с графито керамика или още търновска царска керамика. Тази керамика се е работила по време на Втората българска държава в двореца на царевец и хълма Трапезица. Тя се нарича царска керамика, защото е била предназначена само за царския дворец, за употреба и се е водила като луксозна керамика. Тя е много характерна като рисунък и символика, а също така много характерна и техниката на декориране. Тя се нарича техниката с графито. Мотивите, които използвам, предимно ползвам от оригиналите, намерени при разкопките. Ето тук мога да ви покажа едно парченце от дъно на чиния. Това е от 14 век, намерено е при разкопките на църквата Свети 40 мъченици. Символите, които използвам, са много, но най-характерните, това е птицата, която се рисува в два варианта. Това е, птицата всъщност е символ на двореца, това е царският символ. Варианта с разтворените криле, това е царският орел, като символ на силата и величието на царете. За затворените криле, това е царският гълъб, като символ и послание на мир, символ за мир. Също така, тук може да видите и останалите символи, които се изразяват в растителни и геометрични орнаменти. Това са шахматите. Може да видите тук в моите съдове. Това са шахматите. Това е заложеното в човека доброто. Заложеното в човека добро и зло. Също другия много характерен мотив. Това е кръста, който се свързва с религията и християнството. Също така по периферията на съдовете се рисува така наречения развод. Всичко, което напомня формата на кръга, на кръга няма начало и край. Това се свързва с вечността на човешкия дух. Те съдове изработвам тук в ателието на места, ръчно, на гранчарското колело, пред една голяма витрина, така че всеки, който проявява интерес и любопитство, може да се поспре, да погледа, дори ако пожелая, може и да опита. Всички съдове, които работя, са изработени по старата технология на търновската керамика. Много характерна е техниката на декориране. Вече споменах, това е с графито техника. Значи след като се изработи самия съд на колелото, се полива с бяла глина и вече с остри инструменти се отнема бялата глина и отдолу остава цветът, се вижда цветът на червената. Това е така наречената техника с графито. Моите съдове представляват интерес за доста хора. Аз имам клиенти почти от всички кътчета на света, тъй като по нашата улица са минавали туристи от цял свят. Много остават възхитени и изумени, когато при тях от една топка глина аз изработвам определен съд, като той минава през много различни форми. Това за туристите е голяма атракция. Така, доволна съм, че просто хората ценят моя труд и си взимат по нещо за спомен от нашия град. И също така това е, значи те отнасят със себе си частица от нашата история. Thank you.